Уважаеми дами и господа, здравейте! Антони Найденов се казвам. Бърз репортаж от мене, за мен, за нас, мозъците на мозъците. Здравно министерство станаха 10 години, но не здравно министерство. Нормално е да имам тайна сметка. 2017, 2 години напред, това е 2019, но 2 години назад, 2015, по 10 години, общо до 12. От дясната страна е църквата, никаква тайна няма. Парите... Да, това, което мога да кажа, числа от 0 до 50 000 долара, паунд, евро, лев, евро е сега, до 100, това е съвсем нормално, което мога да коментирам. Дали съм нов? Ами самостоятелно развитие на база това, което съм изгубил, беше опция по принцип за бизнес. Аз съм шефа на Group W и на ВАК. ВАК имаше съвсем друго значение, но го преработехме по правилен начин. В случая съм мозъка на мозъците, водещ на медии, радиа и телевизии, представлявам шефа на шефовете, партньора на партньорите и друга тема. Нормално е за младежите 2016-2026 година по-късно прехвъртел назад, да не знаете какво означава омбудсман, КЗП, КЗК, Комисия за защита на личните данни, да, карта за транспорт, НАП, НОИ. Или всички сме вътре и аз съм вътре, но не можах да разбера следното. Защо шилометърната политика? Отделна тема е здравеопазването, отделна тема е социални грижи и политика, второ министерство, отделна тема е ветеринарната медицина, министерство, животновъдство, растениевъдство, храни, земеделието. Видяхте ли от едно министерство колко примера дадох? В края на дома трябва да бях аз, за двигателя има майката, аз съм майката по принцип, бивш кандидат кметиста и голяма устата, защото шефа на шефовете, шефките, Антония на Александър, въпреки че посока град Добрич 2 пъти по 500 евра, 1080, 1080, 90, 90, 50, 50, 100 лева, другото е в лев и тези валути, които бях арестуван многократно поради поведение и държавно отношение, но имам един въпрос. Преди малко приличах на наркоман, все едно съм употребявал наркотици, виждате как изглеждам, как се обяснявам. Или те така приказват, точно това бих казал, 3 телеком, енерго, отвънка са, данък жилище, данък смет, такса вход, карта за транспорт, пешеходец, колоездача, колело или велосипед, тротинетка, тази, която управлявам. 3 пъти съм я чистил от място, където живея Столична община, районната кметска квартала на обратно. Просто прах, а какво дишам? Дали съм свикнал психиатрията на нормалността? Да. Опита ми е град Добрич, но преди това да не забравяме, че тук ми беше в град София и на мене рентата под наем скромно икономически да пробвам дали има някакъв смисъл. Ето сега, по принцип, скоростта на този модел е 160 км в час, но по шофьорска книжка за принципа, по този начин общ характер, за закона за движение, така МВР Република България извън чужбина е за неоторизирани места, паркове и градинки, на база там, където има пешеходци, от 5 до 10, по принцип събота, 1-0, но иначе е 10, 15, 20, 25 км. Относно защо моето МЕПС или МПС, моторно техническо превозно средство, развива 60-65 или 65 км, отговорът е булевард. Но на булеварда дали позволява, аз много добре знам къде, как, защо да вдигна тая скорост и така нататък. Но защо алгоритметъра пише, виждате колко са леки пъти. 160 км, ще ви дам един пример. Когато управлявам моторно превозно средство и знам за отсечка на сеща магистралата, пише 140, за да изпревариш, или 135 караш, за да изпревариш, малко натискаш педала, ляво средно огледало, мигача, после надясно, пак за също дясно, средно, може ляво и се престрояваш. Това, което мога да кажа, пак с позволената скорост.
Относно, че и аз нямам категория, мога да коментирам, че тротинетките са двустранна част с А без категория на база скутер. Аз имам БМ, мисля, че М1. От 2003 година съм шофьор и днес, въпреки че бях малко смешен, паднах с втората тротинетка един път. Имам някакви материални щети на улица Раковска, зад мен имаше автомобили, пешеходци и разгата причини, че двата така наречени педала на газта и предната спрячка малко не снах повече, изгубех нивелира и свръчах в дясно, но иначе ако нямам проблем в временно състояние на вестибуларния апарат, мога на база бягане да отскоча от дясно или отляво, от дясно и да нивелирам. За жалост това не успях и свръчах. Паднах, имам около 200 евро материални щети, долу-горе с сервисите си поръчката, така че не е проблем и си лича. Плюс добавям допълнителни елементи, защото ако искате на даден модел да е фул, знаете за фул, знаете как е с моторно превозно средство. Защо съм паднал? Важното, че съм първо изказан, имаше камера и зад мен нямаше нищо да се блъснат. Нетката, втора част и продължената хора разликата и така. Това, което мога да кажа, на най-доброто се получава, но винаги гледам да спазвам закона, както и вие също. Относно дали вземам наркотици, не вземам, не познавам и така нататък. Това, което мога да кажа, човек, който е роден през 80-те години. За поведение и държане ще ви дам отговора на 123 звезда 88 0700 110 02 омбудсман, 02 КЗП, 02 НАП, 02 НОИ, 02 Център за градска мобилност, карта за транспорт, 02 КЗК, 02 Комисия за защита на личните данни. По този начин общ характер Министерство на вътрешните работи 02, плюс 02 обаче е 112. Аз бях един от хората, които постоянно звъняха на 112, оплака по-трудно. Защо са ме тъпи? Един пример, обаче там на 100 отговорът чрез сградата, че те нямат нищо общо, аз също отреках. Чисти сметки, добри приятели. Но относно да споменавате град Охрид, Добруджа, сметката е Световната банка в БНБ, нека да ги стимулираме, защото е по-малко областния град, където икономиката не е развита по начин, по който аз очаквам 2016-2026, защото въпреки, че и аз съм един от ППС, почти партии с младежа, НДСВ, БСП, СДС, БСП, Патриоти, ГЕРБ и Политическа партия ДПС, затова съм второ поколение отряда Чавдар. Или първо поколение по принцип, пионерче Чавдарче, това, което мога да кажа, дали съм оправил Министерство на образование и науки, не, просто чудех за първото и второто, което казах. И моят домашен подарък, котката и той е Чавдарче, демократично, второ поколение, както и четвъртен папагал, той е един. Това, което мога коментирам, но за разлика, вие по принцип 1992 година първи клас. Носехте ли и аз да кажа? Не. Отговор. Имал си някакви родни. А може да съм трето. Второ, трето. Да, то се приема на база разлика в годините. 2-3 брат, брат. Така че е съвсем нормално. Един пример в статистиката, не съм обирал абсолютно никой, но бих казал, че това, което казах, плюс гаранцията, ето аз се чакам колко ще ми е данъка за МПС-то, колко е за номера, аз имам 6-7 номера по принцип. Слагаме началото на 90-те години втория номер. На втората тротинетка, това, което мога да кажа, кодиран се, колко означава граждан, авторски права и подължението, лично мнение, това, което ме е знанието на 15, на 16, на 17 години, ми казаха, май да интересуват от полицията на държавна сигурност и комисия, дори до военно министерство да се стигнат. Виждате ли колко съм мълчал? Мога правим вирус, програма, също. Да, също, обаче, по принцип много неща можем, обаче нека да не се правим на хакера международно, защото моят приятел Тарантулата спомня, който съм аз, сам че не съм Тарантула, просто една снимка от 1990 година, спомен искам да кажа 95-та, когато е комплекс Албана. Защото се нещо го кажа. Добре, че беше разположението. От ясно.
банката да ги изтървава, бих се взел, но нямам възможност да ги издържам всички. Затова безплатно в зоолата, град София, столицата и областните градове, може да ги посетите и заплащате билет. Това, което мога да кажа. Какво означава това? Много обичам някои хора да си правят реклама на Windows 9598, на Office пакета MC97 и друг тип операционни системи, както израстващо подрастващо поколение днескашни дни. Но аз нямам минички в мозъка турча. Да. Съм тимаджи. Това, което мога да кажа. Тимаджи означава мозъка на мозъците на мозъците, но тая дума по-малко е определен. Поради някои хора, нали, ако кажете ми, ние сме груп WG, Антони Найдов, аз съм артист, защото е откривал на ай-технологията и както да го правите няма никакъв смисъл, защото аз не съм еди кой си на еди кой си, това е моя препоръка. Космоса има съкръщения, продълженията, безкрайната част, това ми е подарък от мене, но и аз съм имал страх от невроза, дали би ми се случило нещо по принцип. Не, с моята приятелка за долара, за паунда няма да видите, това е американката, бях аз и край. За тайната сметка, другата тайна сметка не е тайна, получавам заплата и част от сграда на сградите е едно обещение, което е съвсем нормално. Всичко добро, дали съм алчен? Не само и съм нарц. Отделно съм по ветеринарна медицина програмист доктор или доктор по ветеринарна медицина програмист. Стандарта съм он, но реално нямам висше образование до хуманната, както за ветеринарната, но имам медицина 5 и продължението. Давам и ни пример, но един въпрос. Дума на думите, приказки на изреченията и текстовете продължението не са съдразнищи, даже аз почнах да казвам на моята приятелка да говорим за европейските български политики. Защо? Защото повечето са ходили в чужбина, знаете как е. За въпросата сметка всеки би им се е смял от профсъюза на КТ подкрепа о само създаване на Европейския съюз, 5, 10, двамата сам, балансиран. По принцип, раз да се коментира, това са ми гаранции. Това, което мога да кажа. Една инвестиционна новина, защото аз и аз сме, аз. Антони, Ана, Александър, Антони. Това съм аз. За жалост, малко по-късно ще видите нещо. Един пример. Сутринта ми се обадя Антони Ан, трябва ми интервю, обяснявам му, добре, сам ще изглежда като мене, след като съм близнаци на близнаците. Всички ще изглеждате като мене. На един въпрос. Взехме едно интервю, казах на американката, чухме разговор, говорихме с това, че сме с различни коренно различни гласове. Беше доста неудобно, че абсолютно нищо ми няма на гръбто, просто се променя величина, защото и американката на Google, въпросът е Джени ми има също променя величина. Сблъсък на гласовете, ги чувам добре ясно и точно, да ни коментираме вашия хакер, къде по системата е 02. С продължението на Народно събрание правосъдието ми е много смешно, защото няма как да влезеш, да излезеш, да си вътре, да си вънка. Аз после съм усетил и да дръпна 8 на 16 години, да 20. По принцип съм един, но ако има нещо Ан 41, съм Антони Ан 41 годишен по един правилен начин. Край. Дали имам възможност? Нямам възможност и нямам пари. Иначе аз бях един от хората, които в различните професии на професиите спрямо моето образование, разликите си имат принцип, който е нормално, по един християнски, православен християнски начин ви го обяснявам погледа, както наляво надясно, за същото и така. Относно 1944 ходих през COVID, мисля, че за екип бях точен. Всичко добро, остата на богата, но когато имам възможност, обещавам, ще платя на БНТ, БНР, БТА, BTV, нова телевизия, микрофона, ОНЕР, Скат Медиа, радио и телевизия, оттам където взема, по-малко ще давам и ще повторим много също. Това е. Временни партньори ще бъдем, ако искат, не искат, не е проблем. И аз имам ни проблеми с Северо и с ФБР в реално време. Разликите, че те пак не се научиха в САЩ да спрат поради разни причини да коментират, че съм говорил глупости и прости, че съм първо. Пример на програма на изказване, проектантска със задна дата вече оправя. Но относно ПК на БКП, на български БКП, на български компютърни програми на БКП, български космически програми е отделна тема БСП. Да. Но относно продължението на моето изказване КПП, знаете, и за мен се отнася същото. Минал съм късометражна абсолютност,
всичко сам и продължението. Затова имам голямо самочувствие, но съм се останал един обикновен човек. Да. Това беше подарък. Чао!